Ecco! Ecco! Au! Скоро се изходила. Виж костенурките. Абе, аз ти снимам, бе. Нещо да кажете на вашите дистрибутори? Бъдете с нас в Дубай. Ако ще не спете през нощ, хайде, през нощ спете, през нощ не спете и бъдете в Дубай с нас. Защото такова преживяване просто няма къде да намерите в живота. А само преживяванията остават. Хайде, тук виж трева, леква зеленина. Страхотно. Страхотно, момчета и момичета. И децата има къде да си сложите. И тук гледайте каква растителност. Душове, оазиси, екзотични кабинки, стълби красиви. Сега отиваме по стълбите и се пускаме по жълтата парзалка. Да използваме всичко добро. Я пак се пусна. А костенурките са символ на богатство. Особено там на качулините. 100. Хотел Шератон, Саня, Хайнан. Така изглежда хотела.
децата, момичета, да бъдем заедно в Дубай. Пожелавам ви го от сърце. Аз ще направя всичко възможно да бъда там и да бъдете и вие там. Но трябва и вие да го поискате. Давайте, давайте, давайте. Няма цена. Няма цена. Дори да бяхме се платили, си струва, а ние сме безплатни. Рай! Рай, вижте, там горе е моята стая. Лукс, удобства, обслужвате, храна страхотна, колеги навсякъде, общуваш. Въобще не ми се ходи из никакви градове и магазини. Тук е рая за земята. Може да си прекараш тук месеци и години дори, да се запознаваш с хиляди хора и това е нашия бизнес. Може да си стоиш тук и да развиваш бизнеса. Пожелавам ви го в Дубай да бъдем заедно до година, септември 2011. А сега е октомври, 17 октомври 2010 година. Под чудесния дъжд на остров Хайнан, Китай. До скоро!